дупе, ще ти дам едно дупи. Няма ти дам никакво дупи. Мастере! Какво казвам? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем паркури, нещо, което не сме правили от наистина доста време. Но реших, че ще ви хареса и затова направихме с Монстъра и Иван клип на паркури. Тук изгледате и ако са ви харесали, не забравяйте да пръсте лайк бутона и ако съберем 5000 лайка, ще направим възможно най-скоро още един епизод на паркури. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Фукаро, виж какво ти пише, Василев? Фукарио. Не знам какво ми пише, но само знам през какво ще минем. И... не изглежда... Това финиширам на първо място. Газ казвам за Василев, се утрям... Абе, нека дърлици! Това го финиширам на първо място, да занимай другите. Да, мръднахме. Опитах се да го изблъскаме и той би спирачка. Ай, как се бейтна, как се бейтна за чекпоинта обаче. Там ни ли се осъзнахме? Да. Че се не смалвате просто? Не, осъзнахме. Давай. Даре, ма, какво говорите? За нещо. Бутаха, бе! Иване, уа, това на моя екран колко бъгнато изглеждаше. Аз това няма го игра. О! Що се остава контакта? Мамка му. Не знам, така пишеше. Да, за да ме изпутва някакъв рандом ли? Его генерал, мамо. Добре. Опа, аз с костюма тука... паднах. Не завих достатъчно рязко. Оле-ле! Ай, Данито тука не завих достатъчно рязко. Така. Мръсна газ напред. Ооо! Мале, върху някакви стърбушени тука работи. Боц. Аз съм върху крана, ще скачам. Самоубивам се. Катворен се. А, мале, чай, че верно ще тяга случва. Чао, приятна игра ми пожелам. Не, не, няма да лефтваш, ей! Приятна игра. Няма, кой ти няма да лефкам. Как сметна, че няма да лефтна, извинявай. Тука трябваше да скоча. Как сметна, че няма да лефтна, аз съм последен. Ще се възобновиш, не бой се, трудно е напред. Ай, то пич се засили! Така. Тука не трябва много да скачаш. Да. Аз бая пъти паднах. Мотора ми почва да прави зигзаг баш накрая. Брат, няма да давам назад, няма да стане. Като не ме респава правилно, няма да играя. Айде, приятна игра. Ай, жена така, мръстей! Я се връщай! Иска да карам назад! За да си ускоря като хората. Няма да стане. Те са си направили некадърно състезанието. Няма аз да давам назад, за да си го направя аз да си ми е добре на мен. А, бе. О, това тук е гадно. Не ги тя са хороспиите тук. Мръдни, бе. Айде нагоре. И комшията отиваме. Васе, не мога да го скоча това, бе, човек. Не мога, той не мога да се скочи направо. Ами може. Всички го проваляме, не можем направо да скочим, не разбираш ли? Може ви. Чи се да скачаш направо тогава. А, не мога, защото това е мотор, не е кола. Мотора не мога с мишката да го настроя да се движи направо. Чай малко, че тук, брат, трябва обиколя целия... На къде да мина, бе? Аха. Благо мръдни! Благо! Да пада! А, тук с чупените работи. Не няма да лефтваш. Защо си го пуснал на контакт? What? Ми кажи веднага, ми кажи защо е контакт? Ами, защото мотор и контакт, яко? Много ми е яко, благо да ме блокира. Мадни, бе! Къде е чекпоинта? Мали, изкарах сега къла, че я го взема. И сега съм на... What? Човек, това е ненормално. Не, защо е толкова елементарно и не мога да го мина. Не разбирам. Ами аз защото вече съм назад и не ми се опитва, защото знам, че... Нали? Ще си ти отново повече. Оп, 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 оп. Ето елементарно, направи го без никакъв проблем, когато няма никой около мен. Ръш, а така? А, не, не, а, не, не, приключи, приключи, приключи. Оле, добре, че не снимах да не ти го покажа това, какво направих. Леле, леле, отивам на челя. Е, защо? Не! Не, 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 мотора ми е обладан. То? Защото тук ни гуми не мога да мина. Какво направих, по дяволите, как го направих това? Е, само аз мога да направя тази мизерия. Леле, това е да го минеш и да паднеш пред чекпоинта направо.
А, някой има при мен или? Аз буквално почвам да казвам, виж елементарно, точно пред чекпоинта съм и без да искам завихря, защото си ударих мишката в това. Към чилят ли се да идвам? Брат, тия гадни гуми, тия гадни гуми. Дадах втори шанс и го минавам. Сега вече няма как да падна на крана. О, не, буквално го казах и ще да падна. О, тук съм на асансьор. Закей, ще се! Не! Вой как ме мръдна това, изтръпнах. А те са толкова напред, че не ми се играя, аз нямам да играя. What the fuck, за какво ми е да играя? Играй! Една логична причина да играя. Имаш. Так, каква е? Кажи ми. Ти си монстър и не се отказваш. Това е най-глупото нещо, което съм чул. А значи ти си глупост, така ли? А, не, кога не съм се отказвал, като ми писане нещо се отказвам, за да не се занимавам с глупости. Това е най-алогичното нещо, което съм чул. Добре, поне ме разпалнат тук. Къде сме сега? Аз не знам. А, ето видях. Колко чекпоинта? Аз съм на седми, вие на кой сте? Не знам, аз не мога да проверя. Сакни контрол! Нищо не става, брат, нямам! Не знам какво стана с играта. Ти бъгва така, бе. Ти само бъгваш играта. What? В момента катера вертикално. Не! А, шо ме отдавна аз да се отказвам направо. Не! Не позволявам. Може би преди тия 4 минути. Абе, чакай той на кой, аз надолу тръгнах. А, някакви играли катери в момента. Тук ме притеснява да не се изгърбя по дупи. Дупи ще дам едно дупи. Защото няма да ти дам никакво дупи. Монстъре! Сус! Какво казвам? Сус! Монстъре! Оф! Нинджа, и това става като метил, не, не, не знам какво говоря. На косъм. То говориш това, дето мислиш. Не, ти май не си разбрал, че при мен аз първо говоря, после мисля. Да! Така, аз съм почти на покрива. Брат, аре да ш**. Грубости чувам аз. Грубости. Грубости, чувам бибитка. Ай, тук как чуваш се стресох. Чуваш бибитка да ти... Да ми? Да ти бибитна в сърцето, нинджа. В сърцето може. Така, бавно и спокойно. Бавно и спокойно. Монстъра, я! Ти ли си на гумите, монстъра? Това е или е бавно? Това на гуми сме и двамата майките. А аз съм на гумите с главата. Е, вие не сте толкова далеч. Ще застрелям. Аз съм на чилят между. Ауат! Тия гуми защо бъгват така? Ами, защото аз там паднах стотици пъти. Ма, те не могат да ги мина гуми. А засигурно се, няма да стане. Ти искаш да е гуминял това бавно ли? Нормалници такива много ме деградирали. Пич! Ти се ебаваш! Ти се ебаваш! Добре, сак. Добре, тук сега има червено. Какво да направя на това? Ай, давай, право напред, да, така, право напред, без никакви други маневри. Добре, готово, изи, изи, колко е лесно. Е, финишира ли? Не. What? Тук не мога да разбера сега как да трябва да се кача. Чекпоинта е горе. What? Моят сусам не е за теб. Няма да ти дам да ядеш. Това е най-тъпото състезание, което съм играл. Какво, каква е лойка, накъде съм и кажи. Чакай, че аз не знам накъде съм. Тук пише вляво. Аз съм на това лето, където има един кран отстрани. Ето бе. Добре. Намерих го. А, катериш крана. Еми да, не си много далеч, но около една минута си от мене. Ай, далеч. Не успях да дръпна. Ай, тука. Трябваше ми газ. На къде е това път? Аз тука много се забавих, какво да кажа. Гери как бъгваме! Ей! Аз в началото не се забавих. На къде сме? Всеки се бави на нещо. На къде сме? Какво е? Къде? Кай пъде? Това не е пътя! Има си табелки. Гледай, защото наистина няма ти да табелка, разбереш. Ти си знака. Махай се от тук. Табелки. Трябва бутна благо сега, защото ме изпревари. Къде е? Къде е? Предполагаме насам. Добре, качваме се насам. Нагоре! Нагоре! Към безкрая и отвъд! Благо му върза да го мине по такъв начин, който не мога да приема никога. Човешката история. Ага, е там е, добре. И паднах бе! Те падам, защо падам? Оп! Финиш давай, let's go! Тука? Бенефактор. Е, напред де. Ало не, парашути. Е, как се правяш парашут сега? Ай, газ! А, чакай, монстъре, помислихте за мене. Тази бездънна яма няма видя. Ау, леле. Майко.
Какво? Аз го разбрах! Ама аз го разбрах, ама може, защо не го провали? Защо се провалих? Защото си провал! Топката, бе! Топката, бе! Монстър има топки, бе! Трябва да ги вкараме! Топка! Няма да игра, той бъгна. Той бъгна, не трябваше да го прави така. Не го е направил, не бой си, има още топки, самоубийци! Ей, там има още... Абе, момчета, бе! Изчакайте малко! Една, достатъчна ли? Достатъчна е. Не, катери. Не е достатъчна! Той я бъгна и го направи! Измамник! Не съм бъгнал нищо. А, да, честите му лабиринт. Измамник. Нинджа, моля ти. Моля ти се. Така, този лабиринт не знам как ще го минавам. Да, ти измами, как ще го минаваш? Ох. 3 hours later. Маля, ако падна от мотора, ще го загубя целият прогрес. Най-после! Ма не викай най-после, трябваше да съм го спечелил вече. Еми като не мога да минеш един. Не, ма ти сега ще се заклещи също перманентно в лабиринта, няма да мога да го минеш. Аре да видим. Пич, не може, няма изход. Има някакъв бък сигурно. О, вау, добър ден, стига до мене, половин час опитвам да мина от някъде. Късмет да минеш назад. Тук бях вече. Абе. Кой ме следва? Ей! Аз! Ей! Ей, мизерник! Мисля, че го видя, Васе. Ей, мизерник! Не! Аз там се връщам. Васе, мерси. Ти си пълен мизерник! Късмет с населването. Аз го знам това. Означава, че го знаеш. Нацели ли го? Да. А, моля, смисъл? Ай, аз го минах. Как бе? Сине? Аз го минах. Даде, ама как? От кое мина, сериозен съм? Корицата има код. Просто провери какъв е кода на цвета. Ти баваш ли се? Монстър е с две надясно си от това. Айде ще ти изчакам за това, защото го бях читнал. Добре, две надясно ли кашачи зелено. Тихо бе! Да, давай, има джъмп. Те няма да минат лабиринт, какво тихо, ненормалник такъв. Аз добре, че просто някакво тръгна да обръщам, защото се бях изгубил. И мизерника видя от мен, аз и буквално го видях някакво се промушкал там и си викам, а то какво прави? И дискуте да видя дали няма да се получи. Ти си пълен мизерник. А откъде го минах ти това нещо, бе? Той бак ти просто има лабиринта, ба, монстъра. Не мисли логически. Мисля достатъчно логически да знам, че... Ай, дебе! Сериозно ли? Еми, последното. Я видим кой ще го оцели. Ой, сериозно, така го минах. А? What? О, това от тия, Василе. Това знаеш какво, и двамата знам какво е. Да, видях. Аз това не видях, че се движи обаче. Помогни ми! Чакай! Не помогни ми! Не мога да се бръда буквално, мерси. Чакай, бе! Ох... Да, опитам се да те изчамбам оттам. Значи е другото, или как? Би, другото остава само. Пуза мене! И двамата минахме, да. Аааа! Боже! Чакай, монстър е 69! Чакай, корица си пра! Ей, вратеняк! О, добре, стой, че ми паднаха слушалките. А, монстър е проблем. Сави. Тук има ограда. Не, няма, виж. Пич, има ограда, не виждаш ли, че има джъмп? А, е някаква тежка шега. Трябва да разберем кой е правилният път. Как го минаш толкова? Ми чупи всичко, бата, не знам. Ей, аз ще прескоча. Ей, тука ми се чак. Къде е тука, мислиш, че е? Ей, на това тука. Никой не е минал лабиринт, освен вас. Ей, намерих го! Видях. Така. Червено плюс синьо, не го беше чупил предния път? Лилаво. Ти предния път не го ли беше чупил? Не. Дали знам цветовете, я да видим. Дап! Добре. А, мина! Надявах се да го провали и затова спрях накрая баш. О, Васу, как ги прави тия работи? Привет, лабиринт, как го минах ти, човек?
Трябва да го читнеш от края на лабиринта. Трябва да намериш краище на лабиринта. Ти кубе, монстъре! Ами трябва да му дам на човека някакъв шанс да го направи. Краиш, смисъл. Не! Мерси, Васко. Не! Тук стават повече възможности обаче. Еми ще ги тестваш едно по едно. Налаво. Да, виждам. Да оставам те, че докато не паднеш, няма да избутам. Аз няма да падна, аз съм господ в тия. Да бе, няма да паднеш, сега ще видиш как ще бъгнеш. Няма бе. Еми аз съм стъкнал от това бери, няма мога. What? Назад е явно. Право, сега завиваш и минаваш пак при мене. И сега сме на тука сигурно. Да, ето на тука съм. Тя са сложили тежък бейт. Mm-hmm. Да ти напълно е място и паднах назад! Падай, падай. Добра, как трябва да съм. Така! Тука? И ся? Ми тука ти ще ги разглеждаш. Ето го. Добре, нацели го. Фак, какво е бе? Какво карам? Оле! Кусачка. Оле! Добре, и сега... Чакай, ще те укусим. Това път аз ще го нацеля поред. А, да не е дупка в сте... Монстър е! Монстър е! Брат, отирах на грешната сграда. От другата страна нямаше, провери. Не това, аз обаче не отирах. Чай, аре, избери... Патрулняе. Избери си цвят. Аз си... Чакай, аз ще мина, аз ще мина първи. Аз си избирам червеното. Аз си избирам синото, защото винаги е мое. Стой, гледай сега. Не забравяй да скочиш. Не забравям. Синьо, не ме предавай! Червено е, червено е! Синьо е! Да, и аз минах. Моля, откъде е бил пътя? Не, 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 виж ме! Чакай. Не е било от моята страна, дигаше не видим тунел. Аз ти казах! Ма, ти не знаеш ли, че ще минеш? Моля, не ми дежа, че ще минавам. Дън, дън, тара, дън, дън, тара, дън, дън, тара, дън. Ще кажеш, че е някаква... хипноза полза, за да разбере. Оба, абе, кой, е, кой е правилният цвят на уния? Давай бе, завършвай ти! Е, защо? Ти мина пред мене. Е, ти го нацепи. Нали ти искаш този клип или не го искаш този клип? Е, искам го, ама... да, няма да завърша пари, защото не го заслужавам. Айде, вас се завършвай го. Добре, Айде над мен. Аз ти минах половината състезание. Млъкни не си. Лабиринта, кой ти го мина, бе? Ти? Ти мина и това с точките отдолу, но... но е факт, че се сетих да видя какво ще направиш. Така че... имам някакъв принос. Момента в който видях, че всички далечни страни не продължават напред, се сетих да се върна назад. Защото обикновено така правят. Добре, първото направо ги разбих. То не че и на второто не е, но там имах и късмет. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така, искате още да разберете, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до утре!